Здравейте, приятели! Добре дошли в първи епизод от втори сезон на нашето живо предаване Светът на Мале Мале! Аз се казвам Краси. А пък аз съм Тими. Здрасти, Тими, как си? Здравей, батко Краси, добре съм, вълнувам се, защото това е началото на новия сезон на Светът на Мале Мале. От кога не сме били на живо, а? Ами, не знам, мина цяло лято. Да, последно бяхме на морето, нали така? Спомниш ли си? Да, беше много забавно. Приятели, много се радваме, че сте отново с нас в втори сезон на Мале Мале ТВ. Както Светът на Мале Мале, така се връщат и другите ни рубрики. Например, отново ще има Нарисувай приказка. Нали така? Чакай малко. Да. Имах ли задача за днес? Спокойно, Тими. Нарисувай приказка още не е започнало. Първата тема ще пуснем през следващата седмица. Така че, приятели, бъдете готови. Пригответе си листовете, пригответе си моливите, боичките. Ще има рисуване и ще очакваме вие да ни изпратите вашите рисунки. Да. А междувременно... Какво се чува? Хората, какво е това? Хора! Какъв е този шум? Ставри! Ой, какво? Ставри, какво правиш там? Имам си работа, що? Ама... Какъв е този шум? Чичо, Ставри! Какво? Започнахме ли? Ами, Да, започнахме Ама вече. станали 18 часа. Да! И е неделя. Да! Най-накрая. Айде на слука! Ох, Ами, Ставри, айде, Ставри! вече започнахме, така че по-тихо. Ясно, Каква е тая машина, ясно. дето пускаш? Ами имам си работа, ама няма сега да работя, ще ви изчакам мъничко. Айде, добре. айде, отивам аз да седна, нали съм тон майстор. Да. Надявам се, Казва Бъди се, готов да Айде. пуснеш каквото сме ти казали. казва се тон режисьор, бе, Чичо, Ставри. Добре, Тимка, ти ще ми кажеш. Абе, Много се вълнувам, а вие? да, Мирчо, здрасти! Да не се обудеш, внимавайте. О, ау, оборвам се! Здравейте на всички. Батко Краси каза ли за изненадите? Не, още ги пазя за изненада. изненада в изненадата. Вау. Приятели, днес в този епизод имаме не нула, не една, а цели две томболи. Вау. Да, а какво могат да спечелят? Ами, така. Първата томбола Да. е много важна, защото всички вие, които гледате, можете да се включите в нея. Тази томбола е за новите ни специални тениски с логото на Мале Мале. Както виждате, и аз съм с една такава тениска с Мале Мале. Имаме и още... Мирчо, какво взе? Тук, това ли е? Да, Мирчо, ето. Ето, къде Ето. сте, не ви виждам. Извинявай. Така, ето вижте. Имаме си специален начин, по който да слагаме логото на Мале Мале върху тениски, така че днес в томболата един от вас ще спечели такава тениска, която може да си я носи, може да си я облича, може да си я пере, ако иска. Може всичко да Батко, прави да. с нея. Може да спи с нея за пижама. Става за пижама. Защо? А батко Краси, а това на рисунката аз ли съм? Тук ли? Ами не. Това Мирчо, това не не си съм ли ти. Не, това Мирчо, е Бочко. Да. Той е една от нашите кукли. Той участва в представлението Приключение в Делфинариума. Някои от вас може би са го гледали. Ако сте го гледали, напишете в коментарите дали ви е харесало. Батко, Ама чакайте, не казах как се участва в томболата. За да участвате, за да спечелите ей такава тениска, или по-голяма, с Мале Мале, също ще направим тениска по ваш размер, разбира се. За да участвате, трябва да напишете в коментарите под това живо предаване, трябва да напишете за томболата и вашите имена. В един общ коментар. Примерно, за томболата Чончо Парапончо. Нали? примерно. И накрая ще изтеглим един от вас, който ще спечели ей такава или по-голяма тениска, която ще ви става. Успех ви желаем, записвайте се. Стичкаме палци. О, здравей и на теб, Теодора Димитрова! Здравей. Батко Краси. Това май ни е първият коментар за втория сезон. Батко Краси. Кажи Аз ти ми. исках да кажа, че аз
планетариума. О, да, разбира се, както и Бочко, Да. така и Тими е актьор в представление в Мале Мале. Да. Вече в театърът Мале Мале. Да, издигам се в Да, иерархията. вече не си само тук в живото предаване. Да. Приятели, ако искате да видите на живо Тими и да се запознаете с него, следете нашата програма "Кога играем приключения в Делфинариума". Много е забавно. А най-лесно програмата може да следите, ако ни харесате нашата фейсбук страница Куклен театър Мале Мале, или ако отидете на нашия уебсайт www.male-male.com. Да. Отидете там е шарено. Да, много е хубаво и там. Аз забравих да ви кажа честит празник, нали днес е празник? О, да! Какъв празник е днес? Обичам празници. Ти ми не знаеш ли? Не. 1 ноември! Ден на народните будители! Да, Вау! Ден на народните будители? точно така. Вау! Чакайте малко! Чакайте малко! Значи, аз съм будител. Не си, батко. Всъщност до някъде Аз да. съм, защото всяка сутрин аз будя Чичо Хари. И значи аз съм будител. И съм народен будител. Много смешно. Аз съм будител. О, будител. Тими! Имам празник. Да. Тими, Цвети Паняшки ти е казал специално здравей, Тими. Здрасти, Цвети! Здрасти, Цвети. Здрасти! Ти като каза Чичо Хари, него го няма. Все едно. Да кажа за втората томбола. Добре. Забравих да кажа. Приятели, днес, както казах, има 2 томболи. Първата е за тениска. Може да участвате и да спечелите специална тениска с логото на Мале Мале. А втората томбола е много специална. Тя ще се случи само в този епизод. Само сега, само този път, само в края на това предаване, така че гледайте до края. Да. Тя ще бъде... Ще изберем един персонаж измежду тези, които вие нарисувахте и ни изпратихте в края на миналия сезон. Ти ми помниш ли ги? Помня ги, да, бяха много смешни и забавни. Ти ми им направи едно много дълго интервю в последния епизод на Нарисувай приказка. И днес ние сме приготвили да изтеглим един от тях, който ще се превърне в кукла и ще оживее в един от бъдещите епизоди на Светът на Мале Мале. Yes! Така че гледайте предаването до края, ще изтеглим един от вас, който ще спечели тениска, и ще изтеглим персонаж, който ще се включи в нашия екип. Да. Ще бъде страхотно. Ах, Габриела, виж какво е казала. какво е казала? Габриела е казала, наистина си народен будител. Ти ми... Ами да. Чакай да ти кажа, то не е само като будиш хората наистина, Ами? а будител се казва, когато... чакай, как се казва? Секунда. Добре. Приятели! Да. Важно съобщение. Всичко върви наред. Чува се всичко, няма проблем. Ай. Ай, страхотно. Благодаря, Ставри. Тими, Да. сега ще ти кажа какво е будител. Да. Шанг. Народен будител. Това е личност, която със своите действия събужда народното и човешкото съзнание. На времето будителите са били хора, които пишат, които просвещават, хора учители, хора творци, които творят и събуждат духа на народа. Но дори днес всеки, който се занимава с култура, и то качествено, е по някакъв начин будител. Защото културата е това, което кара хората да се събуждат и да са по-събудени. Ясно, разбрах, батко Краси, благодаря. Но, ама ти, значи, също си будител. Всъщност и ние с теб и двамата сме до някъде будители, защото понякога правим умни неща. Яко! Но не сме чак такива будители, както едно време будителите. Тогава те не са имали интернет и е трябвало да ходят от град на град, от село на село и лично, човек след човек, да разпространят своите книги. Представяш ли си? Ясно. Не може както сега да се пуснат на камерата и всички ги гледат, няма проблем. Да,
Батко Краси, Да. ама ти искаш ли да отидем да видим къде е Чичо Хари, защото се притеснявам. Защото аз помня, че тази сутрин го събудих. А сега е 6 часа. Да, то И той спи, може би, и го няма тук. наистина го няма. Може да е отишъл за рибки вместо Ставри. Да, той обича да ходи за рибки. Ми добре, да отидем да го видим. Все пак не може първи епизод на втори сезон на Мале Мале ТВ без Чичо Хари. Какво е това? Да, така е. Да отидем да го видим. Идвай с мен. Добре, идвам. Чакай ме! Тими, в кой коридор беше? Давай наляво. Къде е ляво? Не, подминаваш тази стая в другата. Ама... добре. Ето тук. О, Тими, виж къде попаднах. О, Тими, през тази врата. Да, тук е. Чувам нещо отвътре. Това е спалнята на Чичо Хари. Да. Ама той спи. Тими, виж го, Тими, ела. Ох! Чичо Хари! Нали те събудих тази сутрин? Добре, ще опитам пак да го събудя, тъй като аз съм народен будител. Само че ми трябва малко пространство. Само да се засиля. Чичо Хари, съжалявам. Давай, Тими. Готов съм. 1, 2, 3. Стоп! Какво? Чакайте! Ицо Оци, сега има звук. Ицо Оци каза, че нямало звук. Аз проверих, сега има звук. Нали така? Айде, скачай, всичко е наред. Така, само да се засиля пак. Чичо Хари! Бомба! Чичо Хари? Събуди ли се? Чичо Хари? Не стана. Изобщо, Да, Мирчо, ела ти да опиташ. Хайде. Идвам, чакай. Чичо Хари, събуди се. Батко, ти ми какво да направя? Аз съм толкова малък, как да го събудя? Нали си Таралеж измисли нещо? Мирчо, време е за мисия Таралеж в гащите. Да, Таралеж в гащите. Браво, батко Тими. Влизам! Давай, Мирчо, можеш. Ободи ли го? Ободо го, ама спи като пън. Леле, батко Краси, Батко опитай Краси. Батко Краси, кой да извикаме? Чичо Ставри. Чичо Ставри, имаш ли някаква идея как да събудим Чичо Хари? Чичо Ставри! Чичо Ставри! Какво става? Ела да помогнеш да събудим. Чичо Хари! Какво става тук? Ела да събудим Чичо Хари. Хари, ай, ставай! Готово. Не става. Батко Краси, ела ти. Чакайте, тък му имам още малко работа с флекса. Ставри, спри! Какво стана? Той въобще не се събужда, каквото и да правим. Дори от флекса не се събуди. Добре ли е този човек? Мале, Хърк,
Значи е добре. Имам една идея. Тими, Да, как се буди Чичо Хари всяка сутрин? ами аз го будя. Да, но какво е това нещо, което звъни? Сетих се. Будилник. Будилника го буди и ние сме будители. Да. За да го събудим, според мен ни трябва будилник. Да, ама откъде сега да намерим будилник? Тук няма. Аз знам. Единственият човек, който може да направи будилник, който да събуди Чичо Хари. Кой е това? Мила, разбира се! Уау! Кака Мила! Да извикаме! Хайде! Мила! Отива! Да съм! Ела тук! Какво става? Мила, виж, Чичо Хари спи и ще изпусне целият епизод. Това е първият епизод, деня на будителите и той ще го проспи целия. Да, а ние сме будители и трябва да го събудим. Точно Добре, така. аз какво мога да направя? С какво мога да ви помогна? Направи ни будилник. Будилник? Да. Ще измисля нещо. Айде! Време е за... Работилничка! Ей, работилница! Уау! Ето! Работилница! Преместихме се в работилничката на Кака Мила. Липсваше ми. Ти ми ела насам. Идвам. Трябва да изобретим будилник, нали така? Да. Добре. Ще измислим да е нещо с лесно да го направим и бързо, нали? Да. За да не губим време. Добре. Да. Така. Ето тук един обикновен буркан ще си вземеме. Добре. Някак всичко ми е подготвено, много интересно. Така. Едно тиксо, двойно залепящо. Аха. Ножичка. Така. И картончета. Виж, ще ни трябва едно картонче кръгло като будилник. Ето Ясно. такова. Изрежете си, ако искате вие да си направите будилник заедно с нас, просто си изрежете от един дебел картон, едно кръгче и две по-малки. Ето, гледайте ми. Хоп! Како Мила имаш смешни очи. Да, ето така. Така, И аз и мога. сега, как ще направим будилника? Първо взимаме основната част, която трябва да напишем на будилника. Какво ти ми знаеш ли, сещаш ли се? Какво има на будилника нарисувано? Ами, има Давай. цифри. Точно така! Да, има и календарче и пише water resist 50 meters. Уау! Ти кога успя да научиш английски? През лятото ли? Како Мила, миналия сезон малко понаучих. Браво! Дай 5 точки. Страхотен си. Добре, така. Започваме да пишем цифричките като. Ето така сега, за да ни е по-лесно. Първо ще си направим там, където е 12. Ти ми нали познаваш часовника? Естествено. Добре, най-отгоре е 12, а най-отдолу е 6. Колкото започва и нашето шоу на Светът на Мале. Ето така. Каква случайност. Не мисля. Така, сега продължаваме натам. Ето тук слагаме 3, а от другата страна слагаме... Дойдете, кажи го. Давай. Какво има? Тими. Тими, не се притеснявай. 9. Ето така. Виждате ли? След това, за да не го объркаме, това е първия етап. След това си пишеме между 12 и 3. 1, 2, 3. Вече имаме. След това трябва 4 и 5. Така. 4 и 5. 6. Така. 7, 8. Пишем. Виждате ли? Добре. Много бързо ще го направим така. И последно е 10 и 11. Виж, Тими, много е лесно. Така. Да, така е. Добре, сега си правим един център, среда, рисуваме една точка. И сега, нали знаеш, будилника има едни такива отгоре, които звънат. Сега ще ги направим и тях. Взимаме две клечки за зъби. Така. И кръгчетата. Набучваме А стрелки има ли? Ще направим стрелки. Като добре. будилник е без стрелки. Да, Правим така. едно. Това малко прилича на близалка. Пробвай. Да, тягай. Шегувам се, картоне. Така. Добре. После правим и с другото така. Ето, забучваме двете. Та-да-да-да. Стана като ушички. Така. Да, как Мила, това прилича и на едно барабанче, което ти прави преди време в В предишния първия сезон. Точно така. Много добре, как си спомняш. И сега Естествено, аз съм млад. забучваме. Ето така.
речицата отгоре. Но за да ви се получи това и да ви е лесно и да не ви трябва допълнително тиксо, трябва да си вземете от този картон, който е най-дебеля. Ето тук, който има дупчици в средата. И след това забучваме и другото кръгче. Ето така, сега ще го направим. Така. Сега ще ги изравним да са Како равни. мила, прилича на Мики Маус. Да, малко наистина. Да. Добре. И сега остана да направим стрелкичките. Хайде. За стрелкичките, мисля, за да бъде най-лесно, аз съм си взела, може да е някаква тел да си вземете, аз съм си взела от тези металните нишчици, които се огъват лесно. И сега, взимаме една такава. Ти нали знаеш, че има една стрелка по-дълга и една по-късна? Знаеш ли коя какво сочи? Я ми кажи аз докато ги направим. Чакай да помисля. Аз знам обаче, че има и една трета стрелка, която сигурно знам, че се движи много бързо и тя е на секундите. Добре. Ще имаме ли трета стрелка? Како Сега ще направим две, за да не губим време, че нали трябва да събудиме чичухари. Да, така, вярно. От тези металните нишчици ще си направим две стрелкички. Ето, приближавам да видите. И забучваме първата стрелкичка в средата. То е много лесно, защото това е метално. Ето така. Забучваме го в картона и го слагаме. Ето така го насочваме. На къде да го насочим? Айде сега ще направим и другата стрелкичка. Чакай, колко е часа? Колко е сега в момента? Чичо, Ставри! Колко е часа? 6:30. Някой от зрителите да ни каже колко е часа, ако може, разбира се. Аз ти казах 6:30. Аз пък на тях не ти вярвам. А пък на теб не ти казвам. Не се карайте! Не се карайте! Ние така си говорим. Тими! Да. Не. Не. Така, стигнахме до стрелкичките. Направихме голямата стрелкичка, сега ще направим и малката стрелкичка, която я забучваме отново в центъра. Чакайте, сега ще ми трябва малко. Е така да си направя една дупчица. Може с клечката за зъби да си направите, ще ви е много лесно. Да. Е така. И правиме и другата стрелкичка. Сега ще направим 6 часа. Како мила, Алина ни каза, че е 6:30. 6:30, значи стрелкичките трябва да са една под друга. Е така. Да. Добре. Ето така, вижте. Може да си го местите. Обаче, за да може да звъни нашия будилник, съм измислила следното. На буркана ще залепиме този будилник, който направихме. Отзад ще сложим тиксо. Нали миналия сезон помните как ви научих с двойно тиксо да работиме? Да. Откъсваме си едно парченце тиксо. Така, залепяме го отзад. Ето по този начин. И трябва да махнем горната част. Помолете мама и татко, ако на вас ви е трудно да я махнат, защото малко по-трудно е. Ето така махаме и залепяме внимателно на бурканчето. Да. Како мила, Да. обаче, чакай, имаме нещо ново. Габриела каза, че 18:31. Добре, местим го на 18, т.е. 6 и Да. 31. Това между другото може да си го направите точно като игра, ако сте по-малки, да се научите да познавате часовника. Така. Да. Чудесно. Ето така, направихме го. И сега, понеже, я да чуем, Не звъни. не звъни, а трябва да има някакъв шум, ще си вземем няколко стотинки и ги слагаме вътре. И така, ще го затворим буркана да не ни излезнат стотинките. И готови ли сте да чуем? Я. Музиката малко по-тихо. Я. Работи. Получи се. Да. Дали ще стане? Ами хайде да опитаме. Чакай. Алина каза, че е 18:32. Добре, ето. Ето така. Да. Добре, айде. Айде. Отиваме при Чичо Хари да видим дали ще помогне. Хайде. О, много як будилник! Звъни ли? Нали? Да. Я покажи. Покажи. О, това Добре. ще може да събуди чичухари. Хайде. Хайде към заповядайте, Чичо опитайте. Хари. Хайде. Хайде. Стигнахме ли? Да. Хайде Как сега спи? да го събудим. Хърка по-силно и от баба Цуцолана от представлението Патиланци. Приятели, ако искате, можете да гледате това представление. Много е забавно. Тими, аз или ти? Ти. Добре. Ще да ми се кара на мен, че съм го събудил, нали? Да, защото на мен ми се кара вече днес. Ето видя ли даже бъм. Говори на сън. Да, кара ми се на сън, че го будя. Сигурно сънува нещо. Какво ли сънува?
Много ли е интересно? Няма как да разберем. Добре, да го будим и ще го питаме. Много добре. Ама аз искам да разбера. Пускам! Май не става. Пак не става. Те стелката се побърка. Сетих се. Какво? Може би просто звука на будилника е твърде тих. Да, може. Трябва ни по-силен шум. Какво, например? Единственото нещо, което е по-силно дори от флекса на Чичо Ставри. Оле-ле. Тромбонът! Оле-ле. Аз си Та-да-да-дам! Ето го и него! Това чудо, ако то не събуди Чичо Хари, нищо няма да може. Краси! Да? Това е инструментът на будителите. Да, това е инструмента на будителите. Като го чуете в 5 часа сутринта и се събуждате. И също и в 6:34 след обяд. Тук е момента, дами и господа, да кажем, че правим събуждане по поръчка с тромбон. Да. Помодете се на мен. 077 Стави. Или ни пишете на нашата фейсбук страница Куклен театър Мале Мале. Отговаряме на всякакви въпроси и поръчки. Хайде вече! Тими, Да. изчакай. Не мога. Добре. Тими. Изчакай. Събуждам го. Да го събуждам ли, Тими? Да. Добре. Стискайте ни палци, приятели. Дано да се събуди. Мале. Моля, какво беше това нещо? Това беше много силно, обаче виж ли, той си спи. Не мога. Батко Краси, тук ни спукат тъпанчетата. Вече ни свършиха идеите. Изобщо не знам как да го събудим. Добре, а може ли да опитаме да видим какво сънува Чичо Хари? Сигурно просто сънува нещо толкова интересно, че не му се събужда. Ох, Единственият начин е някакси да разберем, ама как? Ние не можем да го видим. Може би зрителите могат да видят вместо нас и да ни кажат какво сънува той. хайде, гледайте внимателно и после да ни разкажете. Точно така, приятели. Сега ще видите сънищата на Чичо Хари. Трябва да ни разкажете какво сънува той. Да. Вярно, че днеска е 1 ноември. Честит 1 ноември на всички! Левски, Вазов и Ботев. Това са най-големите светини! Чувствам се като в училище едно време на дъската, как бяха отгоре, точно зад учителката. Пък ако можеше някой ден да се върна така назад и да си поговоря с тях, какво ли щяха да ми кажат? Кой си ти? Аз съм Хари. Казвам се Хари. Да. Аз се казвам Иван. Аз знам кой си. Ти си Иван Вазов. Ти си изключително вдъхновяваща личност. Ти си просветил много хора. Ти си... Благодаря. Аз цял живот пишех, за да има българския народ литература. Благодарим ти, дядо Вазов. Ти си страхотен. И аз пишех. И аз пишех много стихотворения и също публицистика. Господин Ботев, искам само да кажа, че вашите стихотворения са едни от най-изучаваните в учебниците. Благодаря. Радвам се да чуя това. Няма българин, който да не може да изрецитира поне един куплет от ваш стих. Така трябва. Да.
И вие сте направил достатъчно. Оле, това А ти? какво? Да. И как се казваше? Аз се казвам Хари. О, Приятно ми е. какво е това име? Хари. А, Защо не се казваш Пенчо? Ами... Или нещо българско? Той е всъщност Хари такова английско име. Приятели, чакайте. Няма проблем да се казва Хари. Аз, Васил Левски, се борих за свободна България, за да може в нея да живеят всички, независимо дали са българи или какви, да живеят като равни. Така че, Хари, добре си дошъл и радвам се да се запознаем. Благодаря много. И на мен ми е много приятно. Това е като сън. Страхотно е. Това е сън. И е Как така? време да се събудиш. Аз? Време е да ставаш. Да ставам ли? Защо? Не искам да ставам. Това е, ако дори да е сън, това е най-хубавия сън. Трябва да се събудиш, защото България се нуждае от всички свои синове и дъщери. Ами, Трябва да се събуждаш. не искам. Това не е сън. Това е истина. Това е най-хубавата реалност, в която съм бил досега. Време е да се събуждаш, Хари. Аз да се събуждам. Да! Ставай! О! Събуждай се! Ставай! Ставай! ставам! Ставай! Да ставам ли? Ставай! Ставай! Ама- Ставай! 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 Ама- Ставай! Как? Хайде, ставай по-бързо! Събуждай се! Събуди се! Събуди се! Хайде, Хари! Събуди се! Хайде, Чичо Хари! Хайде, Хари! Събуди се! Събуди се! Събуди се! Ставай! Ботев, Вазо, будителите! Какво става? Успяхме! Краси! Събуди се! Тими! Чичо Хари! Мирчо! Какво правите? Будим те, защото Ама- сме будители! Време е да ставаш! Вие не сте... Чакай! Вие не сте истински будители! Аз до сега бях с най-истинските будители! Как така? Така ли? Знаете ли какво сънувах? Какво? Развалихте най-хубавия сън! Какъв беше? Какво беше? Какво? Сънувах Ботев, Вазов и Левски! Еха! Да! Беше велико! О, Еха! това е много интересен сън. И затова ли не се събуждаше толкова време? Еми естествено, че за това ме краси! Важно съобщение! Важно съобщение! Важно съобщение! Хари се събуди! Да знаете. Разбрахме! Благодаря, Чичо Ставри. Да, Чичо Хари, опитахме с всичко да те събудим. Аз на Ставри ще му викам Ставри очевидното. Чичо Хари, ние те събудихме, защото не може да започне първи епизод на втори сезон без теб. Ама как така да започне? Той да не е започнал! Ами започна отдавна. Оле! Ще свърши. Хората ни гледат на живо, кажи им здрасти. Здравейте! Здравейте на всички! Чакай, къде е камера? Да, ето и камерата. Имаме нова камера. Да, Чичо Хари, Да. вече дойде време за томбулата. Точно Да. така. ли? Да. Поне се събуди на време. Даже днес имаме не една, а цели 2 томболи и сега ще можеш да видиш кой ще ги спечели. Аз ще донеса. Ами, хайде, Аз ще искам да донеса. видя. Добре. Обаче нямаш право да участваш, защото се събуди твърде късно. Да, Чакай! Поне една песен няма ли да изпеем, Краси? като доброто старо време, батко Краси. О, Все добре. пак нов сезон, нов късмет. Но, Да. преди това, да кажем отново какви са томболите, защото, приятели, вие имате последен шанс да се запишете. Томболата, в която можете да се запишете, е за тениска с логото на Мале Мале. За да спечелите тениска с ваш размер, трябва да напишете коментар за томболата и вашите имена. Теглянето ще направим в този епизод след малко. Имате време до края на песента на Чичо Хари да се запишете. Краси. След това край на записване. Краси, Ти няма ли да пееш, Моля те. батко Краси? моля те, искам тениска и за мен. Добре, ма ти си от Мале Мале, затова за теб ще има тениска, Хари.
Много се радвам. Ще ти направим и на теб. Обичам те. Да кажем също и за втората томбола. Втората томбола ще бъде: ще изтеглим един персонаж от тези, които вие нарисувахте и ни изпратихте в края на миналия сезон. Този персонаж, който изтеглим, той ще оживее в следващите епизоди на Светът на Мале Мале. Ека, това е Ще стане наистина на много кукла. яко. Нали ти? Да, Дай ще пей. си имаме нов приятел. Лоп. А сега да пеем песен! Хайде да пеем песен. Каква песен ще пеем, Хари? Аз отивам. Айде някоя да си измислим възрожденска песен. Възрожденска? Да. Вау! Добре. Ще импровизирате. Стани, юнак Хари. Стани, юнак. Хари. Не, това е друг. Добре, Айде. аз отивам. Важно съобщение! Краси, Да. що не изпеете една песен с Хари, като ще се събуди? Добре. Отивам да си взема рокерските очила и китарата. Ето ти китарата! Ставри. Разминахте се. Ставри, тук съм. Дай ми я. Ти насам ли отиде? Много тук голямо студио, много коридори. Добре. Няма Откакто как. сме. Ма ние дори не сме в студиото в момента, но това е друг въпрос. И време Айде. за Краси. песен! О, е! Айде. Аз да тропам ли на тази гайбата? Давай. И сега. Каза за Хари будителите, нали така? Да. Добре. Чакай, да се наместя и аз тук малко. Така. Хари е най-накрая събуден. Хари е най-накрая тук с нас. Хари сънуваше най-якия си сън. Хари вече е тук при вас. Започва втория сезон на Мале Мале ТВ. Започва втория сезон на Мале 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 ТВ. Много смешки! Много смешки. Всяка неделя от 6 часа. Споделете и кажете на приятелите си. Да се включат и те. Мале, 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 мале. Мале, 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 мале. Много добре! Айде една Браво! панказка! Една панказка! О, да. Ей, я свирете една и съща песен. Малко по-добре. Давай, Тими! Там, където всичко е въображение, смешки, веселие. Това сме ние! Тими, Мирчо, Ставри, Хари. Фил. Мила. Стане много смешно! Май забравихме кои сме! Светът на Мале Мале. Аз съм Ставри! Личи, че ни е прясна. Приятели, видяхте ли новото ни начало на епизодите? Ако не сте го видяли, Много е готино. пусни го да го видим отново, защото той е много яко и ни е ново. Вижте го и напишете Да. в коментарите какво мислите за него. Там, където всичко е въображение, смешки, веселие. Това сме ние! Краси, Тими. Мирчо. Ставри, Хари. Мила. Светът на Мале Мале.
Хареса ли ви тази анимация, която сме направили? Ние с Тими двамата я правихме. Да, беше много забавно. Да, може би Да. някой път пак ще направим такава. Даже може би цяла историйка. Може цяла приказка, наистина. Напишете в коментарите дали ви е харесва. И сега трябва да обявим нещо. Да. Край на записването за томболата! До сега, който се е записал, той има шанс да спечели тениска. А сега Да. е време За? да изтеглим. Първо ще изтеглим кой ще е новия персонаж в светът на Мале Мале. Да видим дали се вълнуват персонажите в залата. Хайде. И отиваме да ги видим. Айде, Тими, идвай! Казахме ли край на томболата? За да... Ясно! Разбрали? Тичо Оци каза, че няма звук, като отиваме при другите персонажи. Това Добре. не е ли моя работа? Ти що ми взимаш работата? Ами защото ти ще правиш други неща. Тими, Да. тук е момента да те попитам нещо. Искаш ли да не се караме? Ей, кой пипа там? Върни студиото! Върни студиото! А не само аз ти взимам работата. Чакай, сега е момента да се разберем. Ти не ми взимаш работата и не пипаш там, а аз ще те защитавам. Когато не си нарисувал, примерно, картина. Ами, Чичо Ставри, Какво? ти миналата година доста номера ми прави. Добре, И айде сега да... се чудя дали да не ти го върна. Айде извинявай и да започнем от начало и да не се караме. Добре, нов сезон, ново начало. Нова на фака. Да, стискаме ли си ръцете? Стискаме си. Айде, Айде. айде. Чакай, извинявай, просто... дай ръка. Ето ти ръка. Чичо Ставри. Добре, бе, ето ръка, нали искаш? Ето. Айде, ново Айде. начало. Чао. Много ти Ставай. здраве, повече няма да се караме. Айде, Ставри, бягай. пусни микрофона в залата и да отиваме да интервюираме персонажите. Айде, бягай. Сега само тук да извадя. Абе, Чичо Ставри. Да отиваме да ги видим. Тими, хайде! Хайде. Идвай с мен! Айде, ауф. Добре. Здравейте всички вие, които някой от вас ще има шанс да спечели място в светът на Мале Мале. Вълнувате ли се? Здравейте. Дрой! Моля, изберете мен! Мен! Мен изберете! И аз искам. Мен изберете! Изберете мен, моля ви. Чакайте. Аз най-добре ще бъде да ме изберете, защото съм най-шарен. Аз съм най-силен! А пък аз ще ви нося късмет! Тими, ако искаш нещо да ги питаш преди томболата последно. Ами, не знам, аз малко се притеснявам от тях, защото съм много и ги виждам на живо. Приятели, пожелаваме ви успех, който и от вас да се падне. Да знаете, че обичаме всички вас, да не се разсърдите. И също така благодарим ви, че се явихте на кастинг. И всеки е добре дошъл при нас. Другите, Добре. които няма да се паднете, може да идвате с мен на рибки. Браво! Чудесно! Браво! Ами айде, Тими, да изтегляме кой ще бъде печелившия. Хайде. Къде е шапката? Нося я! Ето я! О, Мирча, благодаря ти. Мирчо. Само нещо да кажа. Моя приятел Йордан ме гледа. Здравей, Йордан! Здрасти! Поздрави, Дака. Айде, тегли! Айде, ще гледам! Може ли да джурам? Да. Какво да правиш? Разбъркваме. Добре да разбърквам. Разбърквай тук бързо вътре. Джурам. Готово. Така. Тук сме, както виждате, отпечатали, ето вижте. Така, на едни листчета сме отпечатали всеки персонаж. Сме го отпечатали, за да се... да можем да го изтеглим. Да. Обаче, те не са сгънати, ще трябва да ги сгънем, защото така се виждат.
Чакай, предлагам всички да ги покажеш едно по едно и да ги изгониш тогава. Добре, става. Правилно. Тими, Браво, ще- Чичо, става. Мирчо, Аз Поздравления. какво? Ще ги взимам. Чакай, Ми- ще помагам. Не, аз ще си я държа. Така, Да, имаме. значи, Аз имаме... мога да ти Вие подправя. виждате ли? О, вижда се. Аз Това е катричката Ники. Може би първо трябва да ги извадим всичките, за да може да ги пускам направо вътре, нали така? Точно така си го Искаш ли представя. да държа шапката? Не, дръж ето тези и ми ги дави едно по едно. Дръж ми шапката. Дръж ми шапката. Не, шапката трябва да слагам в нея. Значи, ето, катричката Ники, сгъваме я Успех, Ники. и я пускаме вътре. Пуф! Кой е втори? Пуспа. О, това е Миша, котка еднородка. Успех на котка еднородка. Сгъваме я и я пускаме. Всички имат равен шанс. Пуф! Така. Заповядай. Това е Пени! Вижте я колко е красива. Тя има страхотна рокля. Аз Вижте. се запознах с Пени от 9. Да, точно така. Успех, Пени. Успех. Пускаме. Уоу, вижте! Силното джудже! Това О, съм аз като малък ли? това джудже, ако го изберем, мале, той ще може да ни вдигне всичките с една ръка. Или пък да ни бие. Не, той изглежда доста усмихнат. Да. Сгъваме го и го пускаме. Я да видим кой е това. Това е Жожо! Ето, вижте го! Успехи на Жожо. Жожо, сгъваме те и те пускаме в шапката. Но те са много, бе. Я да видим кой е това. О! Вижте, това е една палма, която си е залепила личице, за да може да е жива и тя да участва в нашата томбола. Добре, сгъваме я. Пускаме и палмата. Заповядай. Това е Тоби! Успех. Тоби е на нещо като Тоби. маскирана мишка. Не знам какво е. Ще го питаме, ако той се падне. Пус! Пуш, пуш. А това е Йони! Вижте го, Йони има един двоен меч, с който много обича да пука балони. Да, Той ако се Йони падне, балони. той ако се падне ще пука всички балони на Фил-Фил. Фил-Фил. Да. Приятели, Да. който от вас се обърква, като кажем Фил-Фил, това е този с мустаците с брадата, дето прави балони. Да, аз му викам батко Коле, Да. ама Фил-Фил е вече. Да. А това е Чарли Чаплин, Чарли, Чарли. който държи нещо и цигари. Или солети, не знам. Не знам, хайде давай побързай. Така, сгъваме го и него. Уф! Това е Божидар, който държи един бластер. Може и той да се падне, не се знае. Да. Леле, който и да се падне ще бъде страхотно. Уф! Заповядай. Кой е това? Това е шарения Борис! Вижте го колко е шарен! Браво, успехи на Борис. Сгъваме и него. Пус! Яринка. Това е Шоки! Я го виж, Тими. Да, Шоки. Да не го удари. изядеш. Бе, няма. Спокойно. Шоки! Сгъваме го. Леприкон, леприкон. Ето го. О, леприкон. Леле, той ако се падне няма да има проблеми с парите. Защото, Да. нали знаете, леприконите, те могат да правят леприконско злато. Яко. Това са такива парички златни. Дай ще видим дъга на живо, нали? Ето, заповядай. Точно така, Тими. Ма ти вече си виждал дъга. Да, ама да отида по-близо до нея. Приятели, вижте, това е извънземна машина. Яко, може да отидем в космоса. О, извинявай, Мирчо, Нищо. добре ли си? Добре съм. Сгъваме Няма да машината. видим, вече става се по-интересно. О, ма този не го ли скърнахме вече? А, не. Това е друга. Това е втора палма, която си е сложила лице. Палмите явно много искат да се включат в предаването. Да. Добре, сгъваме и тази палма. Ето, ето. Пус! А. Кърмит! Това е, виж, това е Кърмит от улица Сезам. И той иска да се включи в нашето предаване. О, Не. добре. Ето тази много я харесвам. Пус! Ето. Това е Ема. Ето. Вижте. Ема. Сгъваме и нея. Уау. Леле, батко, ти ни край нямат тези. Няма, те са Много страшно са. много. Благодарим ви, че изпратихте толкова много рисунки. Това е Шайна. Виж Леле. каква красива рокля има Шайна. Да, блести. Уау. Ето. Тя е нещо като магиосница, май Шайна. Пуф, така. Вау. И това е
високата Андрея. Вижте колко е висока. Главата е мъничка, горе. Сгъваме и нея. И пус! Това е Асиана. Тя е фея. Представете си да си имаме фея в предаването. Това ще е страхотно. Да, може да правим всякакви магии. Да. Последната! Добре. Това е Дайна с нейната малка котка. Обичам котки. Сгъваме и Дайна. И сега сега вече е време да джураш. Хайде! Джур. И аз искам, Джур. Чакайте, и аз искам. Готово? Джуркай. Така. Успех! Успех на всички! И сега идва моментът на истината. Хайде! Изтегляме един персонаж, който ще се включи в Мале ТВ. И това е... Леле! Да видим кой е това. Хайде! Това е... Кой? Катерицата Ники! Честито! Имаме си нов участник в светът на Мале! Очаквайте съвсем скоро да видите тази катеричка. Браво, Ники! Честито на победителката. А сега да се насочим вече към другата томбола. Вие всички, които се записахте, сега е време да изтеглим името на един човек, който ще спечели тениска с знакчето на Мале. Да, батко Краси, Благодаря. хайде тук и тях да покажем, да ги сгънем и тогава в шапката. Така. Симеон Симеонов. Го сгъваме. Така, успех. Успех! Сгъваме. Пуф! Кой е това? Диана Иванова. Успех, Диди! Сгъваме я и нея. Пус! Това е Дивна Шуманова. Успехи на Дивна. Успех, Дивна! Пуф! Това е Веселина Джойкева. Успех на Веси. Стискаме палци. Приятели, този от вас, който спечели, трябва да ни пише на нашата фейсбук страница, за да се разберем как да си получи тениската. Да. Йордан Топузов. Успех! Сгъваме го. Успех, Дани! Стискаме палци. Айде, дака. Това е Илина Златева. Успехи на Илина. Пуф! Мирчо, Айде. ще ме обоцкаш. Ирен Чаушева. Успех. Ирен. Сгъваме я. И последния е това. Последния? Да, Кой е? Златина Липкова. Успех, Златина. Успех, Злати! Добре, приятели, който сега изтеглим, той ще спечели тениска на Мале. Айде. Но това не значи, че и останалите не можете да си имате тениска на Мале. Ако искате и не се паднете случайно на томболата, все пак можете да ни пишете на страницата на Куклен театър Мале и да се разберем как и вие да си получите такава тениска. Сега да теглим. Айде. Ще джураш ли ти ми? Да. Джур. И аз искам. Готово? Джуркай, Мирчо. И сега изтегляме. Кой ще спечели тениска на Мале? Това ще бъде... Ту-ду-ду-ду! Айде да Я да видим видим. кой е това. Кой ме замери с нещо? Това е... Ей, Ставри. Ирен Чаушева! Честито! Честито. Ето вижте. Батко Вижда се. Краси. Добре. Ето. Ама, Покажи я. може би не е точно тази тениска, защото може и да е малка. Така че Ирен да ни пише на страницата на Куклен театър Мале, да се разберем какъв размер тениска иска и как да си я получи. Всички останали, които също искате тениска, като тази и като моята, пишете ни, защото можете да и вие да си имате такива тениски. Също така, Тими, Да. също така Да. могат да си имат и ето такова!
Малко Тими като Тими, виждате ли? Малко колкото мене. Скъди дъкай. Приятели, ако обичате да си играете с играчки и искате да си имате малка играчка Тими, за да си играете вкъщи с нея, също можете да ни пишете на Facebook страницата. Чао, Тими! Добре, така, вече изтеглихме победители и от двете томболи. И сега е време за смешка. Приключихте ли вече, че имам да кажа един виц? Давай, Ставри! Добре. Дами и господа, време е за смешка, затова имам червен нос. Който няма миксер, много бърка. Казах ли, че е много смешно? Супер, супер, супер. То е смешно, защото... Чакай. Какво? Смешно е, защото хем бърка, защото е грешка, хем бърка, защото няма миксер. Ясно, разбрах. Браво, Краси! Браво! Приятели, благодарим ви, че бяхте с нас през първи епизод от втори сезон на Мале Мале ТВ. Да. Надяваме се, че отново ще бъдете с нас през следващата седмица, отново в неделя, в 6 часа. 18 часа. От Точно 18 часа. Извинявайте, от Да. 18 часа в неделя, тогава ще бъде втория сезон. Очакваме ви отново. Не, сега е втори сезон. Тогава ще бъде втори епизод. О, обърках се. Да. Чао на всички! Довиждане до следващия път! До скоро! Чао, чао! Айде! И там, където всичко е въображение, смешки, веселие, това сме ние! Краси!